на всички. Здравейте на всички, които гледате това видео. Както виждате, днес тук при мен е Виктроста. Взимаш си чест, взимаш си смисъл количка от честа и отиваш на някой остров. Аз съм в розовия. Добре. Въпреки че женски, аз пак искам да съм на розовия. Здравейте, Майнкрафт маняци. Сега ще ви покажем как да играете на Skywars. О, не, хората сякаш не знаеха. Ами, може и някой. Чакай малко! Чакай малко, на мен ме бъгна! На мен също. Но как и да е. Аз обиколих целия мал. Аз съм на белия. Аз съм на Не розовия. мога да спра. Аз съм на розовия. Също съм на Не, няма да си на розовия. защо не мога да изляза? Трябва да го натиснеш или да го щупиш. Аз ще бе релсите в смисъл. Щупиш релсите. Чакай, ще бъда тук на shift. Аз паднах. Бах, не нуба съм. Чекай, аз паднах от целия мал. Заплювам с розовия. Защо? Така, чакай, че аз нищо не виждам сега. Добре, хора, нещо странно стана сега. Сега ще търсим острови. И ще играем на тях, разбира се. И ще започнем такова PvP-то. Ще все пак, защото това е PvP. Какво? Защо паднах отново? Какъв нубе? Как правиш? Още не сме започнали. Човек на мен ми се... Здравейте. Голям си нуб. Счупил си релсите. Без иск. Сега как се придвижвам? Айде ще ходи на shift до това. Оф, хора. Отново казваш? Защото съм тъп. Браво, призна си, че... И сега ще трябва да умра, защото не мога да изляза от острова. Как да не можеш? Защо да не можеш да... И паднах. Тук не мога. Това е мина. Трябва да имаш блокчета, за да си излезеш от нея. Мага е. Обаче са само барут. Барут? Ама смисъл такова на купчета или на... Купчета. Използвай за да се скачиш. Ще ми липсва. Ама не мога да го сложа. Да, забравих, че така. О, мага. Забравих. Аре, човек, аз съм на червения. Защото съм вече при него. Не става. Умирам. Защо? Защото съм... то станало, бе. Аре, качих се. Аре, аз съм в червения. Оха, как ще бъхтя? Имаш мечево, Не. Около. Нещо много яко. Уха! Мале. Започваме PvP-то след малко. Чакай. Дали знаеш, че ако имаш айрон кирка, може да си изкопаеш диамант. Откъде? Има един диамант, обаче няма да ти кажа. Не трябваше да съм на розовия остров. Почваме PvP-то. Защо влизаш при мене? Аз съм в розовия остров. Аз съм в червения. Ама аз съм в червения. Сега ще си на розовия. Ами да, ама аз казах, че чувам. Сега ще бъхтя. 5, 4. Почваме PvP-то след малко. Чакай да си сложа първо бронята. И излез от моя остров. Започваме ли? Да. Айде. Здравейте, хора. Ма защо пак казваш здравейте, хора? Защото знам какво да кажа. Уха! Кой имаш? Мамо мия, мо! Я? Мама мия, мо! Имаш меч? Не. Няма меч. Само да не падна. А ти имаш ли? Не. Да, бе, да. Имаш ли броня? Имаш ли броня? Да. Каква? Пълна ли? Не. Добре. Не, пак паднах. Добре, не умрях. Мага. Добре, че не умрях. Ама пълноценна ли ти е бронята? Не, само такова панталони. Мага. Как ще бътя? Имам въдица. И 2 паяжина. Чакай, за какво че казвам? Малко умра, PvP-то спира, нали знаеш?
Защо? Защото аз не, ако умра, с кой ще се бие? Ще започнеш наново. Да, има си пак. Не знаеш. Ако умра, ти няма с кой се биеш. Да, ма и ти няма с кой да се биеш. Да, защото съм умрял. Но добре, сега за какво викаш? И знаем, че си много по-млад сега. Ей, И ти му обиди в един епизод, ама... аз сега съм на зеления остров. Аз се опитвам да скачам. Сега Аз се хабя дървото само и само да се кача. Ух, мама. Имам пламъци и всичко. Той аз имам помъци. Ма ти не знаеш аз с каква броня съм. Каква? Пълноценна. Да, бе, да. Златна. Златна, тя лесно се хаби. Да, ма е по-добре от желязната. Защото е по-добре от желязната. Повече защитава. Не по-малко защитава. Златната е по-добра. Аз ти говоря за Iron Bro. Давай. Ти не ми говориш за Iron. Ти ми говориш за златна. Желязната. Желязната е много по-добра от Iron Bro. Чакай малко. Звъня. Да, мамо. Моля ти. Добре, чакай, че той ще се разреве сега. Добре, в 5. Добре, Чакай само да те намеря да те бъхтя и да свършим епизода. Ей, спри! Няма да спирам. Добре, аз ще убия. Айде да те видим. Само да те намеря. Ма аз не се намирам. Къде, в кой остров си? На зеления, а ти? Аз те виждам. Виждам ти името. Къде си? Няма да ти кажа. То аз ще видя. Къде си ти? Кажи ми. Още 4 стрели. 3. 2. Целиш му в някакво. Нали? Веднага. Пак. Няма да му оцелиш. Айде на баса. Знаеш на кой отивам? На кой? На На кой? На кой? На кой? На кой? На кой? На кой? Вижде? Не знам. Ой, аз паднах. И умря. Е, много ясно. Как си тъп. Ще дойде. Ще дойде, ще убия с ръка, нали знаеш? Ела в началото на мапа. Що? Да те убия? Да, бе. О, добре, аз ще дойда сам. Да, идваш на сигурна смърт. Много тъп. О, аз те виждам вече къде си. Ти си на оранжевия остров. Не. Напротив, там си. Не съм. Да, зато и не те виждам с Golden Armor. И сега бягаш. Виждам те, Вики. Ма ти нямаш никаква броня. И какво? Не, аз също те виждам. Ти си пълен нуп. Ела ми. Ела ми. Обиглета, бе! Обиглета, бе! Нуп! Айде хора, това беше всичко за този клип. Надявам се да ви харесал. Ако е така, абонирайте се за мене и за него. Благодаря, че бяхте с мене. Аз бях той. Аз бях Хак Игри, това беше той.